Уважаеми зрители, една малко неприятна новина. Няма ми го зеленото диванче. Вие знаете как журналистите се побъркват, като им изчезне масичката, столчето, диванчето. Мен ми няма диванчето. Сега ви въвеждам веднага в причината за това. Оказва се, че продължителното седене в офиса води до много по-сериозни последствия, отколкото си мислим. Човекът е създаден, за да бъде предимно прав, а по-голям процент от хората работят зад бюро в седнало положение в продължение на минимум 5 часа дневно. Аз в ролята на един такъв човек. И ролята на стола, който използваме, може да бъде ключова за превенция на редица заболявания. Повече информация ще получим от експерта Радостин Кирилов, управляващ директор на ЧЕРПРО, който не пожела да седне на зеленото ни диванче. Така е, добър ден. Добър ден. Благодаря отново, че ни поканихте да ви гостуваме. Изцяло по егоистични подбуди искам да ми кажете, този стол, на който аз седя, здравословен ли е? Или ще се оплаквам след година-две от проблеми? Този стол не е предназначен за работа, естествено. На него може да водите вашето предаване, стига да не се заседявате повече от, да речем, половин час или един час максимум. Но дори и през това време вие пак имате нужда да се движите, доколкото виждам. Да. Това е защото подобен тип стол е създаден да го ползвате вкъщи, може би, или в офис, където да релаксирате, в лоби зони, където да се облегнете назад. Ако трябва да работите, ползата, която ще вземете на него, не е подходяща за работа, съответно. Добре, а стола, на който вие сте седнал, той ли е за офис напрежение най-подходящ? Да, столът, на който седя, всъщност е едно от най-така добрите ергономични решения, инженерни решения в областта на ергономията, на които се радва човечеството в нашето съвремие. Мога да кажа много неща за този стол. Да. Разбира се, не знам доколко бих отекчил вашите зрители да давам съвсем детайлна информация, но мога да кажа няколко неща за стола като цяло. Ако искате първо, ми кажете какво се случва, ако използваме неподходящ стол и ежедневно прекарваме по-голямата част от деня си на работа седнали. Употребата на неподходящ стол твърде дълго време, а нашето ежедневие в офиса е дълго. Да. Обикновено е 8 часа, че и повече. Води до много травми, които специалистите по ергономия, медиците също съответно в сътрудничеството си с специалистите по ергономия изследват и се опитват да адресират с тези инженерни постижения. Употребата на стол принципно води до много проблеми. Много често се получават проблеми с гръбначния стълб, най-често с гръбначния стълб, който знаете, че е основният проводник между всички органи в човешкото тяло и е свързан също с нервната система. Много често се получават размествания на прешлени, в кръста се появяват болки, в горната част, във врата. Много често врата на потребителите страда от неудобен стол, от неправилна поза и така нататък. Освен това, обаче, и на други места могат да се появят болки. Например, в рамото, в китката, в лакътя, в коляното. Може да изтръпват крайниците. Стоеж. Точно така, всичко това е от неправилна поза, от обездвиженост също. И в комбинация двете вече, неправилна поза, обездвиженост, за дълго време, това в много случаи води до тежки последствия. При всяка една работа, при работата, която е свързана с прекалено много стоене прав, също тя си крие своите рискове. Както се казва, всяка крайност крие своите рискове. Но конкретно при заседяването, тъй като, както вие казахте, човешкото тяло е създадено да се движи, то е създадено да стои, да бъде в правостоящо положение. Седенето е нетипична поза, създаден е човек да се храни в седнало положение, съответно малко време да прекарва по този начин. Основен проблем при седенето е, че мускулатурата на тялото се отпуска, особено когато ползвате стол, в който потъвате. Да.
Тогава мускулатурата ви се отпуска и какво се случва с прешлените? Защото специалистите по ергономия ви съветват, че трябва да седите в изправено положение с изправен гръбначен стълб. Да. Това обаче, когато ползвате много комфортен стол с меки възглавнички, не можете да го спазвате, защото потъвате в него. И когато ви се отпуснат мускулите, теглото, цялото тегло на мускулатурата, на торса ви пада вертикално върху гръбначния стълб или пък в някаква поза, която заемате несъзнателно. Това води до травми в прешлените. Тоест, от тук какво би трябвало да има един стол, за да може вие да се чувствате добре с него и да ви обезпечи правилната поза, ако искате да демонстрирам направо зоните, ето стол от ново поколение. Покажете с какво превъзхожда останалите. Той е екипиран буквално оборудване с всякакви аксесуари, така да го наречем, или допълнения, които обезпечават проблемните зони в тялото. Сега да започнем с торса. Ще се обърна така настрани. Не знам дали може да се види и отзад. Сега, торса, за да се поддържа правилно S-образната форма на гръбнака, има ломбална опора, която може да се настройва в височина. Да. Ходът е такъв, че може да обезпечи правилна полза на кръста при 95% от населението. По принцип столовете се проектират за да покрият нуждите на около 95% от персентила на населението, т.е. от физическите параметри на населението на определена държава. Нататък, нагоре, ако процедираме вече, облегалката, ето в тази част, ако може да стана само да ви покажа, облегалката има специална форма, която може би в профил да се види. Не знам така ли да го обърна. Ние ще показваме, да. Да, има специална извивка на кръста, тя е по-издадена, след което нагоре се прибира, за да не ви притиска раменете навътре. Ето тази зона, тя не е навътре много дадена, за да може всъщност, когато седите, гръбначния ви стълб да има правилната S-образна форма, но и гръдния ви кош да е отворен, да не сте притиснати, да не сте свити в раменете. Гръдния ви кош да е отворен, така че да постъпва достатъчно количество кислород. Липсата на кислород при седене е също един от проблемите, които се наблюдават, когато потъвате в стола си. Това някои от специалистите го сравняват с вредите от тютюнопушенето, тъй като няма достатъчно приток на кислород. Толкова сериозно. Дори толкова сериозно, да. След това имаме облегалка за главата. Облегалката за главата, разбира се, може да бъде и такава, която се настройва в дълбочина, в височина. Сега в случая тази, според моите физически параметри, е отлична. Тоест тя ми дава правилната височина, на която е сложена, тя е правилна. Да. Трябва да дойде ето тук в извивката на врата. Да. И когато сега тук вече опираме и до определено оборудване на работното място, за съжаление стола, който е сърцето на работното място, не е единственото. Трябва да имате и рамо за монитор, например, така че вие, когато се отпуснете рамото за монитор, да ви даде правилната височина и наклон на монитора, така че да не се налага да се отлепвате от облегалката на стола, да се навеждате напред, защото когато се отлепите от облегалката, се получава едно прегърбване и вече стола ви се обезсмисля. Тоест, за да седите правилно, вие трябва да следвате извивката на облегалката, която в случая, когато е правилно направена, тя ви обезпечава правилната позиция на гръбначния стълб. Сега, важно при този тип стол е да може да се регулира наклона. При този модел конкретно имаме много иновативен механизъм. От тук се регулира натиска. Само секунда също да настроя силата на натиск. От тук се регулира наклона
Леле. Тоест, вие за да сте здравословно обезпечени, имате нужда да смените позицията си. Това е неминуемо. Да. Дори само 40 минути да седите и да ставате и пак да седите по 40 минути, в определен момент от деня към края на работния ден вече се чувствате уморени. И е хубаво стола ви да може да се регулира и с наклон назад. Като по този начин вече безопасността за гръбначния стълб е повишена. Имате равномерно разпределяне на теглото на торса ви по протежението на гръбначния стълб и по този начин тежестта не пада вертикално, прешлените не са застрашени. И в този случай столът така може да се нагласи, че той да се движи с вас. Дори е желателно да го ползвате в отключено положение. Облегалката да ви е отключена, така че вие както се движите, тя така с вас ще се движи в работно Малко положение. като стол на чудесата ми звучи и изглежда вече. Има го и този момент. И ако минем надолу, други изобретения, вече в зависимост от типа телосложение, това са подлакътниците, чиято функция е много важна, защото горната част на тялото, раменете и врата до голяма степен зависят от подлакътниците. Дали в тях ще изпитвате напрежение. Подлакътника трябва да ви даде нужната височина и опора за работа. Тоест подлакътника обикновено се изравнява с плота, на който работите с работната повърхност. Така че да не се налага вие да минавате напред върху бюрото, да си слагате лактите, които в този момент започват да ви парят в определен момент. И съответно да не получавате някакъв ъгъл, да не се получава ъгъл в долната част на ръката, от лакътя към китката. Китката ви да е изправена към клавиатурата, така че да нямате никъде напрежение. А това ли е така нареченото динамично седене, което е много ключово? Динамичното седене е точно това, което показах сега. Да. И то е обезпечено до известна степен от стола. Динамичното седене е да можете да смените позата, т.е. ако можете да работите в такова положение известно време или малко по-изправени, или да сте съвсем изправени, вече може да си заключите стола така. В смисъл да можете да се движите независимо, да можете да се движите както вие желаете. Стола ви да го позволява. Сега, например, при този модел може да се регулира и дълбочината, отстоянието от работната повърхност, може да се регулира и диагонала. Тоест, вие като заемете такова положение, може просто да си нагласите дълбочината, така че да не ви е далеч клавиатурата и да продължите да работите. И съответно да се вдигне монитора, да се движите през голяма част от времето. Освен това, важно при седенето е дълбочината на седалката, трябва да е много добре премерена. Много от българските потребители на столове, хората, които работят в офиси, са свикнали столът да е много дълбок. Това е най-вече поради факта, че такива столове са се използвали до момента от тях и имат чувството, че липсата на достатъчна дълбочина ги кара да се усещат, че нямат достатъчно опора, да усещат, че нямат достатъчно опора. Това не е така. Реално при седене трябва да можете да си движите краката, защото, както споменах, много от проблемите се пораждат също в краката. Има много производители, които адресират специално този проблем. Трябва краката да се движат и напред и назад, така че да се получи тъп ъгъл, остър ъгъл. Тоест, това е динамичното седене, да може да се движите. Ако заемете 90 градуса през цялото време, вие няма как да стоите много дълго време така. Трябва да сте подвижни. Да. Кажете сега за работодателите, защо е в техен интерес да инвестират в такъв тип офис оборудване? Да започнем с производителността. Важно е, когато служителите, от тях се очаква да имат идеи, да са продуктивни, при програмистите съответно количеството свършена работа, концентрацията трябва да е добра. Тоест, за да постигнат добра продуктивност, работодателите трябва да се погрижат за това хората им да получат правилното оборудване и съответно правилните столове.
Освен това, те са много факторите. Нали? Най-вече за продуктивност, това, което е свързано директно с резултатите на фирмата. Но да не забравяме и факта, че здравословното състояние на служителите също се отразява и на резултатите на фирмата. Като почнат болнични... Болнични, да, и те наистина голям проблем. Ние често срещаме хора, които имат проблеми, вече такива хронични проблеми, придобити, някои дори доста сложни вече изменения на гръбначния стълб. И това на практика ги кара да се чувстват непродуктивни, кара ги да са непродуктивни на практика. И, както вие казахте, ходенето по лекари и изследвания, докато се установяват проблеми, докато се третират. За хора с хронични проблеми, кои са най-подходящите столове? Кои вече си има? Ние се опитваме от много време да осъществим така много тесен контакт с терапевти. За съжаление, все още ни е трудно да намерим общ език, тъй като при нас идват много хора с проблеми. Ние можем да им съдействаме, но нямаме предписание от техния терапевт. Тоест, нямаме предписание от гледна точка на това, колко твърдо, примерно, трябва да бъде усещането на стола, колко твърдо трябва да е възглавницата при определения тип проблем. Караме го, така да се каже, по слух, когато хората тестват столовете и този, който им е удобен, нали, това вземат в крайна сметка. Хубавото е, че имаме програма за тест, така че могат да са сигурни, че ако, нали, по сигналите на тялото им, ако има проблем, който им причинява, могат да тестват следващия. И по този начин намираме най-подходящия за тях в един момент. И още един съвет към зрителите ни. Колко често е препоръчително да стават от стола, за колко време да си правят почивки и някакви раздвижвания, докато седят, помагат ли? Разбира се, че помагат и то най-вече това помага. Раздвижването е най-препоръчителното, което трябва да се прави с оглед на това човек да се чувства добре и в добро здраве. На всеки 40 минути, да речем, както учениците, хубаво е на всеки 40 минути поне човек да става или поне не повече от час. Да става дори за 5 минути, да походи, да се раздвижи, дори гимнастики има, които... Знам, че има и терапевти, които обикалят офисите с цел да показват упражнения, които могат да се правят. Тоест хубаво е на всеки 40 минути до час да се става. По този начин човек си възвръща силите, така да се каже, и концентрацията след това. Да. Ами, много мило, че дойдохте с този стол да ми го подарите лично. Аз съм поласкана. Благодаря. Успех пожелавам. Благодаря. Мисля, че бяхме много полезни на нашите зрители. Надявам се. Надявам се и аз ви благодаря. Уважаеми зрители, продължаваме отново утре, точно от 15:30, когато наш гост ще бъде Вихра Петрова, която ще представи книгата си за преодоляване на раздялата. Във втората част ще обърнем внимание на двата най-рискови типа шофьори, ветераните и новобранците. Бъдете с нас. Сега следват новините с Яна Моисеева. Приятен ден!